Красиво и интелигентно написан, дол сред вейки и кости е фантастичен готически роман, способен да плени всеки фен на този жанър. Това е втората книга от фентази поредицата «Своя равните деца», която обаче може да се чете и като самостоятелна книга, разкриваща какво може да се случи, когато децата прекрачат прага на познатия свят. Защото тук ще попаднете в историята на двете близначки тинейджерки Джаклин и Джилиан, които точно преди да изгубят и последната си частица индивидуалност, прекрачват прага на Странна врата, която ги отвежда в техния истински дом, а именно невъобразим свят на кървави луни, непрогледен мрак, магии, вампири и луди учени. Но какво ли очаква там двете близначки, когато в тресавищата излязли като от филм на ужасите, свободата и любовта вървят ръка за ръка със смъртта? Долу сред вейки и кости е мрачна и зловеща история, обещаваща да се превърне в любима на своите читатели.